Отварям по един мистериозен подарък всеки ден до Коледа, ден 6. Нека видим какво имам днес. Джуджета на дядо Коледа минаха и смениха подаръка за днес, така че не знам какво да очаквам. Сега ще видим какво се е паднало. Има нещо, което е опаковано по различен начин, не е то, друго, което е опаковано по различен начин, изглежда странно. И няма номер. Има номер, точно това е. Нямам идея, супер странното изглежда. Някакви бурканчета са, май. Защото усещам капачката отгоре, така че нека видим. О, пастет с фино секрето иберико. Да, това е пастече, много хубаво пастече. Никаква идея как се чете и как се произнася, но нека видим какво има в другите, дали ще са същите. Иберийски пастет с портокали. За първи път виждам пастет, в който има портокали. Да се надяваме, че няма да бъде супер странно. И сега ще видим какво има в последното. И последното е пастет с еленско месо. Така че 3 вида пастетчета. Изглежда доста апетитни и ще кажа в следващите видеа всъщност кой ми харесва най-много и откъде може да си ги вземете. Последвайте ме, за да видите какъв мистериозен подарък ще имам утре.